Със сигурност се замислям дали да не стана вегетарианец, още повече с заниманията по йога, които практикувам от няколко седмици с Ади. Аз определено не бих станала вегетарианец, чисто сърдечно си признавам. Няма такъв вариант, но определено ако някога реша, знам поне откъде да си пазарувам заместители на месото. И сега се насочваме към следващото видео, което анонсирахме в началото на предаването. Той е млад, но много успял според нас. Той е шуменец и от много време работи в екипа на шоуто на Слави. Той написа книга, която дойде да презентира в нашия град. Книгата е «Революция с аритмия». Нека да видим кой е той.